Ефективни стъпки за земеделското финансиране. Последните промени в закона за собствеността и ползването на земеделските земи имат положителен ефект, но някои от измененията затрудняват фермерите, заявиха участниците в дискусията. Бизнесът за пореден път използва повода, за да разкритикува промените, според които дружества, собственици на земя, ще бъдат глобявани с 100 лева за всеки декар, ако са регистрирани извън Европейския съюз. Според професор Иван Станков от Парламентарната земеделска комисия, има време за бърза корекция на законодателството. 43-то Народно събрание, въпреки че е много пъстро, въпреки че е много шарено, работи на високи обороти. И може би Комисията по земеделие и храни е една от най-активните, с най-дълги, най-продължителни заседания, на които наистина се разглеждат най-наболелите проблеми за закона, за собствеността и ползването на земеделските земи. Аз смятам, че с този закон се решават няколко изключително важни проблеми. Най-напред проблема с изграждането на масиви и комасацията на земята. Нещото, което много обстоятелствено се коментира в комисията, това беше проблема с пътищата, земеделските пътища. Имаше различни предложения. Планинските райони предлагаха и се обосноваваха, че пътищата са публична общинска собственост и за тях трябва да отговарят общините. Но надделя становището пътищата да се предоставят на фермерите и знаете какво е решението по-нататък. Оказа се, че 60% от пасищата са раздадени на хора, които не отглеждат животни, като изискването е да ги поддържат добро състояние. А много от така реалните животновъди бяха лишени. Също така общите стада по места, за тях липсваха пасища, защото всичко се раздаде предварително. Това решение, мисля, че е едно от правилните решения. Тези пасища, тези мери и тези ливади, нали, това са добавките, които се направиха, да отидат при реалните животновъди. Ако не достигнат, нали, да се отиде в съседните землища, дори в съседните области. И чак тогава, ако останат излишни, тогава вече да се предоставят на хора, които да ги поддържат в добро телесно състояние. Това, което много ме тревожи, е, че натоварването при нас на пасещата е много малко. Нали, взе се едно решение в интензивните райони до 10 декара, в екстензивните до 20 декара, но трябва да ви кажа, че това не е достатъчно като решение. Трябва да мислим и как ще имаме по-голямо натоварване, защото в Малта има 4,8 животински единици на единица земеделска площ. България е на 0,4 и сме на предпоследно място в Европа по натоварване. Когато България е била на 5-то място по брой на животни на 1000 декара стопанисвана площ, така се водеше на времето, и на 3-то място по брой на овцете, сред най-големите страни. А сега къде отиваме? Нали, всички говорим, че трябва да се обърнем към проблемите на животновъдството, на растениевъдството, нали, но трябва наистина да използваме максимално възможностите, както се изрази един колега тук, на тази прекрасна земя, която имаме и която може да ражда много повече. Следващото, което ние обсъждахме, също много обстоятелствено, това беше за белите петна. Сега за белите петна, тук процедурите също се облегчават в максимална степен. Няма да се иска всички тия доказателства, всички тия документи, както се искаше сега от хората, които са притежатели на тия площи, но са загубили интерес към тях. Достатъчно е само да се легитимират и по този начин отпада и задължението срок до 3 години, нали, да се изплащат, нали, субсидиите на тия хора. Значи безсрочно ще бъде това. Така че и с белите петна, аз смятам, до някъде, не е напълно, проблема е решен. Критичните бележки са много големи. За големите санкции, които се определиха, нали, през първата година 100 лева, след това отрояване и след това още по-сложни процедури. Но срока, имайте предвид, е 1 май. До тогава има достатъчно време и ние много сериозно мислим и какви корекции трябва да се направят там. Защото има дружества и дружества, нали? Има други, които, като засегнем техните интереси, засягаме интересите и на държавата. Така че има и други неща, които не са така достатъчно добре решени, но аз смятам, че по-нататък с малки корекции на този закон
за собствеността и ползването на земеделските земи, ще се намерят решения. Очевидно е извършена голяма по обем работа с промените в закона и те безспорно в огромната си част са полезни и навременни, но винаги когато се правят такива големи промени за кратък срок и не се прави оценка на въздействието, се допускат и някои грешки. Такава грешка безспорна за нас е забраната за притежаване на земеделски земи, не само за закупуване, но и за притежаване на български юридически лица с собственици извън Европейския съюз. Частично тази грешка е на път да бъде поправена, като има внесен законопроект от група народни, поправка в закон от група народни представители, в това число господин Мартин Димитров и господин Румен Христов, за изключване от тези разпоредби на борсово търгуемите компании, на публичните дружества. И тя мина вече в Комисията по бюджет и финанси без никакви възражения. И това ни кара да вярваме, че в най-скоро време в зала ще бъде одобрена тази поправка. Използва се в случая друг закон за пазарите на финансови инструменти. И въпреки това остават ли някакви ефекти? Който се внесе тази поправка, като пазара разбра за това и реагира. Вие, ако следите борсови индекс, Софикс беше надолу последните няколко месеца, всъщност от Коледа насам, защото тогава повлия на Софикс и друга такава необмислена поправка в закона за Кодекса за социално осигуряване, засягаща универсалните пенсионни фондове, и всъщност нашия борсов индекс беше най-зле представящия си индекс в Европа и точно в обратна посока на повечето, или да не кажа всички други индекси. Те са нагоре, а нашия е надолу. Сега от 10 дни имаме корекция. Една от причините, и може би главната причина, е точно тази информация за готвещата се поправка на тази грешка. Но тази очевидна грешка и да бъде поправена, с това не свършват всички грешки, защото за нас не е ясно, например, с какво е виновен един чужд инвеститор. Взимаме, например, американски инвеститор, който е създал българско юридическо лице, учредила е тук компания, която е купила земеделски земи, абсолютно в съответствие с действащото законодателство. В последствие обаче се променя законодателството и той трябва да плаща голями глоби, които са сравними с цената на земята, 100 лева на декар, след което става 300 лева на декар след 3 месеца, не след една година. В много райони толкова струва декар земеделска земя. Очевидно това са непоносими, непосилни, немислими санкции, немислими глоби. Тоест той трябва да продаде земята или компанията си на българи. Може би това е и целта на закон. И ако знаем и кои са българите, съвсем ще стане ясно. Участниците в дискусията коментираха, че сегашният вариант на закона за собствеността и ползването на земеделските земи ще попречи на комасационните проекти, които изпълнява Асоциацията на собствениците на земеделски земи в различни райони на страната. Отново проблемът са предвидените глоби за притежателите на обработваема земя, ако собствениците на компаниите не са регистрирани в Европейския съюз. Виждаме ползите, те ще са големи, но виждаме, че има и някои пропуски. Вярвам, че те ще бъдат отстранени и няма как, според мен, за толкова кратко време да се промени всичко. Искам да наблегна на това, което асоциацията прави и което занапред ще прави, да продължа във връзка с този закон, който колегата говори, че той е много важен за комасацията. За да продължи комасацията, просто този закон не трябва да бъде приеман по тази си форма и той трябва да отпадне, защото половината от земите, които участват във всички комасационни проекти, са на дружества, които са публични компании, а и най-вероятно за напред ще има дружества, които са от трети страни, нали, които попадат под ударите на закона. Всеки земеделец знае, че когато има сигурност и е окрупнена земя, той няма от какво да се притеснява. Било за торови, било за програми, които така или иначе новия програмен период сега започва. И апелирам, нали, ние
към момента работи много добре и затова потвърдих, че задаването на тези проекти е свързано, особено последните 2 месеца. Всички се фанахме ръка за ръка, но този проблем с публичните компании, даже едното дружество е китайско, в момента нито сме напред, нито назад. Ние не можем да си прехвърлим собствеността. И независимо от това, проектите работим, в момента са при нотариуса, т.е. ние ги завършваме тези проекти и се постараем да стане преди 1 май, но все пак, ако отпаднат тези глоби, може да инициираме и нови комасационни проекти. Нали, за всеки може да види регламента колко процента, ако имате в землище, би участвал. И ако в един бъдещ период има напояване, може да се бонифицира от Министерството по някакъв начин, да се използват програми за самите комасационни проекти и по този начин ще участват много повече хора и ефектът ще бъде видим за всички. Промените в закона на земеделските земи, според които арендаторите имат право да разорават полски пътища, създават затруднения на местно ниво, разясниха от Асоциацията на земеделските производители в България. Какви са ефектите? Заявяването към настоящия момент е последно каквото е отчетено 5000 човека, мисля, че са заявили. При положение, че кампанията е обявена на 1 март, ако всички се изчакват да си вземат правното основание за път, ще го регистрират до 15 април, всъщност ние ще имаме от цялата кампания 1 месец реално за работа. Не знам какъв екшън план трябва за земеделците и за администрацията, за да смогнем, трябва да смогнем с това нещо. Има общини, които взимат решение, кметовете, общинския съвет, че няма да си дадат пътищата под наем. Там се намесва новата разпоредба, че директора на областна дирекция земеделие ще издаде заповед, така че те ще могат да си отразят правното основание, като си платят в размер на среднорентно плащане пътя, който им попада. Едновременно с това обаче общините ще им наложат трикратния размер по член 34 и се получава, че земеделския производител ще си плати трикратно размера за пътя, защото го санкционира общината, тъй като неправомерно се е настанил от една страна, и от друга страна по заповедта на директора на областна дирекция той пак трябва да си плати арендното плащане. И се надяваме, нали, всичко да работи в срок. Естествено, тук сме в ситуация, в която е приключило заявяването, комасациите, споразуменията и идваме до момента, в който ни трябва правно основание за пътя. За тази година. От сега насетне ние считаме, че земеделският производител не трябва да е заложник на волята на местната администрация, което го заявихме още на първата среща с вас. И в случай, че имаме процедура, в която до 31 юни всеки, който има собственост в землището на земя, заявява как ще я ползва, редно е общината да си дава тогава решението дали ще си дава пътя под наем или не. И ако тя си даде в този срок решението, ако е решила да го дава под наем, естествено ще се включи в споразумението за комасация. Ако е решила общината да не си дава пътя под наем, апропо тя не може да го дава под наем, трябва да го дава под търг, тогава изобщо няма да бъде включвано в споразуменията по 37В и няма да са подлъгвани земеделските производители. На него му е разпределен масив с път и след това общината ще му извива ръцете. Разбирате в каква ситуация са самите земеделски производители. Аз си записвам всичко внимателно. Всички предложения, които правите, ние ще ги обсъдим в комисията. Аз ви казах, че вече се предприемат конкретни действия. Така че има малко време и аз се надявам, че това, което сме допуснали като грешка, като комисия, то ще бъде коригирано. След конкретни въпроси за ползването на пасищата от Агроминистерството разясниха, че се очаква да се увеличат животновъдите, които ги ползват. В същото време заместник министърът на земеделието Васил Грудев прогнозира, че ще намалее делът на фирмите, които стопанисват тревните площи единствено заради европейските субсидии. Така, натрупаха се доста въпроси и ще трябва да се вземе конкретно отношение. Първо, основната цел на промяната на закона беше обезпечаването с пасища на нашите животновъди. Много е спорен въпроса, доколко това ще има моментален ефект, тъй като знаете, че голяма част от имотите от общинския поземлен фонд, над 85% от него е отдаден вече за ползване и то за дългосрочно ползване. 60% от тези 85% по данни 2013 година, в момента процентът е малко по-малък, са отдадени на стопани, които не могат да оплътнят с необходимото количество минимална гъстота съответните площи като пасища.
Като първоначален ефект е всички останали към момента свободни, все още пасища от Общински поземлен фонд с несключени договори, ще отидат сега, още тази година, на първо разпределение именно на животновъдите с минимална гъстота от 0,15 животински единици. Да, основният въпрос е какво правим с съществуващите договори. Те няма как да бъдат развалени още сега моментално, въпреки че има такава опция в закона. При желание от двете страни, договора може да бъде прекратен. Предполагаме, че такова желание от този, който е взел площа, няма да има. Но нека да се върнем към това, защо се взимаше тази площ. Тази площ се взимаше, за да се получават субсидии. И тук е момента на икономическия лост, на това, че тази площ като пасище в момента няма да е допустима за подпомагане на субсидии, но това бенефициентите ще го разберат декември месец, когато не получат субсидии. Въпреки че го прокламираме пределно ясно, че пасища без пасищни животни не са допустими или с определената гъстота. В момента тече така феномена по прекатегоризиране на тези пасища, които вече са с сключени договори, в ливади. Защо? За да могат да се заявят като ливади. Самото заявяване на ливади е абсолютно допустимо и това трябва да е ясно на всички в залата. Ливадата е допустим елемент за подпомагане, само че на тази ливада трябва да се извършват минималните дейности, за да бъде поддържана в добро състояние. Дейностите, заложени в наредбата за допустимост на площите, са такива, че тази ливада трябва във всеки един момент от годината, от момента на нейното заявяване, да бъде поддържана в един максимален тревостой. Повярвайте ми, ако вие не сте животновъд, ако сте взели 10 000 хектара пасища по планината, който е пасище, прекатегоризирате го в момента, направите цялата операция да го смените като ливада, заявите го като ливада, няма как вие да поддържате и да го косите 5 пъти в годината, или ако може това да бъде направено, няма никаква пречка да бъде получена съответната субсидия, защото ще са спазени минималните изисквания. Но ефекта от тези изменения ще дойде следващата година, когато на база на вече установения факт, че ще се взимат по-трудно субсидии за тези площи, Министерството на земеделието смята, че голяма част от вече сключените договори ще се възползват от хипотезата налична в закона за прекратяване на тези договори и влизане отново в оборот и отдаването им на животновъди. Васил Грудев информира участниците в дискусията, че тази годишната кампания по директните плащания е започнала по-интензивно, отколкото в предишни години, затова няма да е необходим екшън план за администрацията. Ефективни стъпки за земеделското финансиране.